Искали ли сте някога лесно да изразявате мисли си на английски? Да не търсите думи, а изреченията сами да се появяват в главата ви естествено и свободно. Тогава гледате това видео до край. За да използвате мозъка си на макс и най-накрая да заговорите английски свободно, трябва да активирате своята дългосрочната памет. И това се прави специална методика и аудио 14 и 4 Hz. Знам, че вече сте почвали да учите английски много пъти. Умни сте, успешни сте в своята професия. И същата амбиция започнете да учите английски. По време на урока всичко е логично, ясно, дори е лесно. Но след 2 дни сякаш всичко изчезва. Познато, нали? Проблемът не е в вас. Просто винаги сте активирали краткосрочната памет. А ние живеем в много динамичен, претоварен свят. А стресът става като гумичка, който изтрива всичко от краткосрочната памет. А сега представете друго. Всяка нова информация се записва в подсъзнанието ви, в дългосрочната памет, и вие лесно използвате я винаги, който ви трябва. И това е възможно. И днеска ще ви покажа как. Сега ще ви обясня как работи това. Когато учим нови думи или правила, цялата информация се запазва тук, в префронталната зона или в краткосрочната памет. Но после, като трябва да говорим, мозъка възприема това като стрес и активира амигдалата тук, която отделя кортизол и адреналин, и те блокират цялата работа на префронталната кора и на краткосрочната памет. И единствено, което можете да ползвате в този момент, това е всичко, което е запазено в дългосрочната памет. И нашата задача винаги от краткосрочната памет да направим така, че всичко да отиде тук в дългосрочната памет. С един кратък пример ще ви покажа как работи това. Например, да вземем един въпрос: What is your name? Как мислите? Къде се съхранява този въпрос? What is your name? Естествено, че чухте много пъти това, затова естествено това се съхранява тук. Невронните връзки са много дебели, много активни и този въпрос се съхранява, трябва ви 2-3 секунди да разберете въпроса и да го отговорите, нали? И дори има стрес, като трябва да говорите или нещо друго, но тъй като стрес блокира само тази част на мозъка, вие спокойно ползвате този въпрос, спокойно отговаряте на този въпрос и няма никакъв стрес и няма дори страх от говорене, нали така? Пак ще покажа как работи всичко това с нейропсихология. Тези думи, които учим на урока, по време на урока, или гледаме лекция, или виждаме нова дума, те са разхвърлени тук в краткосрочната памет. Само като ги тренираме правилно, като ги активираме правилно, те се превръщат в невронни връзки, които вече са много силни и се намират в дългосрочната памет. Като What is your name, например, да? И в този момент, когато трябва да говорим, и съответствено това е винаги стрес за един човек, винаги мозък възприема като стрес, защото освен това, че трябва да измислим какво да кажем, каква дума да ползваме, каква граматика да използваме, и плюс винаги мислим как изглеждам, и може някакъв шум или някой говори едновременно. И това винаги е стрес. И се активира амигдалата, която отделя кортизол и адреналин, и които просто блокират тази част. Да? Можем да ползваме само това, което има в тази част. Именно за това няма никакъв смисъл да се борите с страх да говорите, защото ако имате достатъчно информация в дългосрочната памет, просто ще говорите и страх няма да влияе на вашата речта. Още едно доказателство, че всичко работи по този начин, е фактът, че човек, който употребява алкохол,
по-свободно говори чужд език, нали? Защото амигдала не се активира и няма кортизол, адреналин и човек спокойно използва и краткосрочната памет, тази, и дългосрочната памет и говори по-свободно. Казвам се Олга Христова, преподавам английски 20 години, а първото ми образование е психолог. Създадах система NeuroEnglish, която насочена към това, че всички знания, умения, думи, граматика, всичко се запазва в дългосрочната памет и вие ги ползвате абсолютно свободно, лесно и по всякакво време. И сега ще ви покажа как работи това. В специално приложение получавате 3 вида задачи, свързани помежду си. Първо, vocabulary, думи, lessons, уроци и аудио 14,4 Hz. По време на диагностика винаги питам студенти, какво е по-важно, да знаете повече думи или да знаете повече граматика, ако трябва да избирате. Естествено, че всички казват, че думи са по-важни и те са абсолютно прави, защото ако един човек знае много думи, не знае никаква граматика, той ще успее да разбере какво му казват и може дори да отговори нещо. Ако знае само граматика и няма база на думи, това е просто невъзможно. Надявам се, че сте съгласни. Затова отделяме много внимание на научаване на думи в специално приложение, което като игра. Много често чувам от моите студенти, че научаване на думи е много лесно и много е забавно. И вечерта, като един човек е много уморен и да не просто скролват телефона в TikTok или Facebook, те просто отварят приложение и вече имат думи, които трябва да научат, като искат да научат и това им помага да отпуснат, да починат и да не скролват и просто да ползват време за нещо по-полезно. Следващият вид на задачи, това е lessons. Това е кратка лекция на някаква тема, граматика, лексика или слушане, която обяснява и най-важно после активираме тези знания, които получихте в лекция. Затова ползваме activators, които активира, fixators, фиксираме и speaker booster, които говорим на тази тема, която получихте в урока. Всеки урок е конструиран така, че всички знания, получени от краткосрочната памет, да преминат в дългосрочната памет. Но винаги знам и винаги виждам, че за възрастни винаги да научат английски е по-сложно, отколкото за деца, защото живеят в много динамичен, претоварен свят и стресът навсякъде. Ако един човек научава нещо и дори по правилна методика, той запомня някакви думи, граматически структури или изречения и те дори преминават в дългосрочната памет, но стресът и динамичен живот просто изтрива. А за да се закрепят още по-силно знанието в подсъзнанието ви, добавяме аудио с 14 Hz по тема на урока. И няма нужда специално да отделяте време за това, защото можете това да слушате докато пътувате, докато разхождате се или готвите, например. Втори тип на аудио с 4 Hz, много бавен темп, който трябва да слушате докато заспивате или спите. И всъщност вие спите и учите английски, а сутринта се събуждате и думи просто се появяват в мозъката ви и вие ще усетите как ги помните много по-силно, много по-добре и вече ще ги ползвате много години напред. По време на индивидуалната диагностика много често чувам въпрос, че учих някога, на урока беше всичко ясно, но като трябваше да говори, човек блокира. И точно това е причина, че на урока винаги активират само краткосрочната памет. Няколко пъти чуват една дума, после някакви изречения пишат, дори да ги ползват на урока, но после човек отива и работи, има задачи. Естествено, това е стрес за организма и после ляга да спи и нощния сън изтрива много информация, което той смята, че това е безполезно. Нали? Точно за това тази система, която активираме, фиксираме, после пак запазваме с аудио, работи най-добре, защото точно по този начин всичко в подсъзнание се запазва.
Още един въпрос, че човек като вижда текста, разбира какво е написано, дори може да отговори, но като чува същото, не разбира нищо и е много сложно да възприема информация на слух. Какво се случва тук? Всички сме визуали. Ние четем, ние виждаме и 80% от информация минава чрез очите ни. И само 10% чрез слух. И затова в Neuro English отделяме много внимание на възприемане на информация чрез слух. Това ни помага да активираме тази част на мозъка, да слушаме, да разбираме повече. Ако наистина искате да изразявате мислите си на английски свободно, да вкарате цялата информация в подсъзнанието си и да натърсите думи, а те да изкачат, изплуват буквално сами, тогава Neuro English е точно за вас. Запишете се за индивидуална диагностика по системата Neuro English. Ще видим вашето ниво и ще разберем как система Neuro English може да работи конкретно за вас.